Здравейте! Днес ще ви обясня коя е Лилит. Мнозина вярват, че Лилит е демон от Библията, но всъщност тя не присъства в каноничните текстове на християнството или юдаизма. Нейната история се крие в сенките на еврейския фолклор и апокрифи на средновековни текстове, като азбуката на Бен Сира. Но за да разберем нейния произход, ще трябва да се върнем години назад, чак до древна Месопотамия. Лилит се свързва с две от най-древните цивилизации в света – шумерската и акадската. В шумерската митология съществува концепция за демони на вятъра, които често се асоциират с женски фигури, носещи хаос и съблазън. При шумерите Лилит понякога е изобразявана като женска фигура с птича глава и криле, символизираща нейния демоничен и въздушен характер. Именно в този културен контекст се появява Лилит като символ на независимост, сексуалност и разрушителна сила. През 24 век преди новата ера Саргон Велики, цар на Акад, завладява градовете държави на Шумер и обединява региона под първата голяма империя в историята. Думата Лилит произхожда от акадската дума Лилиту, която означава женски дух на вятъра, и е свързана с шумерския термин Лил, обозначаващ въздушни демони. Това създава условия за сливане на митологии, където образът на Лилит започва да се трансформира и разпространява. Астрономически Лилит представлява апогея на лунната орбита, точката, в която Луната се намира на най-голямо разстояние от Земята по време на своето движение около нея. Тя не е свързана с лунните фази, които се определят от положението на Луната спрямо Слънцето. Астрологично Лилит символизира нашият потиснат необуздан аз, онази част от нас, която отказва да бъде опитомена, да прави компромиси или да се вписва в очакванията на обществото. Тя показва скритите ни желания, гняв и сила, които често се крият зад маската на социалната приемливост. Лилит е архетип на бунтарския дух на жената, която не се подчинява, на човека, който не се отказва от себе си. Тя ни напомня, че в най-отдалечените кътчета на душата ни се крие сила, която не може да бъде укротена. Приятен ден и късмет, ваша Лия.